Кои са 10 най-опасни държави в света? Директно Сомалия, казвам. Сомалия не е в класацията. Ария. То е по процент престъпност регистрирана. В Сомалия не знам дали регистрират каквото и да е като цяло. Добре, Венецуела ще кажа. Венецуела на първо място. Най-опасната държава. Вече нямате президент. Малко го отвлякаха. Съвсем лекичко. Йемен. Йемен не е в класацията. Боливия. Не е в топ 10. Колумбия. Не е в топ 10. Еквадор. Не е в топ 10. Перу. Перу е на 10-то място. Либия. Либия не е в топ 10. Дева тази статистика. Добре, ще кажа Судан. И Судан не. Да е Африка, ама по-южно. Танзания. Най-южно. Добре, Южна Африка. Южна Африка е на 5-то място е Южна Африка. Суринам. Не. Бразилия. Не. Аре. С Х започва. Хондурас. Хондурас е на 6-то място. Мексико. Мексико не е в топ 10. Добре. Има едно място с много земетресения. Хаити. Хаити, точно така. Хаити е на 3-то място. Да. Сетих се 2010-та, имаше там много зверско земетресение. Да. На второ място има нещо ново в името. Нова Гвинея. Точно така. Папуа Нова Гвинея. Добре. На 4-то място е държава, дето е имало война там. Афганистан. Афганистан, точно така. На 7-то място много интересна държава, с много интересно име. И в името има 3 думи, средната е И. Триндад и Тобаго. Точно така. Ти как го нацелих? На 8-то място, Ямайка. на 9-то място е Ямайка. Много добре. И ти остава само една от най-скорошните войни американци, които са ходили. Middle East. Middle East. Ирак. Не, Сирия. Сирия, точно така. Сирия на 8-то място.